Здравейте и добре дошли, надявам се, за пореден път в моето магазинче за безплатни истории. Разказът, който ще ви прочета днес, е весел, сладък, хубав. Той е от, може би, най-остроумния, най-веселия сред българските класици, моя любим Чудомир. И се казва «Де оня глас». Междувременно тая приказка е станала малко нарицателна в българския език, което вече само по себе си свидетелство за ценността и хубостта и важността на този разказ. Но да не губим повече време в приказки и да започнем с една сладка история за една хубава задявка. «Де оня глас». Що пролет се е запролетила, що чудо. Нагоре да погледнеш, ширнало се едно небе, хем широко, хем дълбоко, хем чисто, чисто като моминска пазва. Надолу очи да метнеш, кипнала оная ми ти земя, напращели уния младоци, надули се уния ми ти пъпки по фиданките, аха-аха ще запукат, ще затряскат, и ще накара тотка, младата вдовичка, дето се е качила на кладенеца, уж въжена дюлята да връзва за прането, а окото и шари се оттатък плета, да ахне и да тупне от страх в коритото. Един чер като дявол с корец си опитва флейтата на големия орех у Павлеви. Извие на тънко, изчурули нещо, та ти замая главата, па го скъса изведнъж, спре и тъй си остане заплеснат в слънцето. Отвън на двора, Пориза с възпретнати ръкави и гологлав, Павли поправя колата и рукани млада букачка. Уж върти руканя, пък едното му око се на високо мери и плета прескача, та пронизва през дюлята чак. Добър ти ден, комшике! Провиква се ни в едно време и бръсва вити къдри от потно чело. Дюли ли береш срещу връбница? Дюли, дюли, бат Павле! Ще ли ти се да ти откъсна? А, нека зреят, нека! Кога си ги сам откъсна, по-им усещам сладкото. А, ще откъснеш, ама знам ли... Много ни е лошо кучето. Не му чувам гласа нещо от вчера. Да не е умряло. Умряло е то. Нищо му няма, ами старите отидоха на воденица и то се е помъкнало подир колата. Уж щяха с нощи да си дойдат, пък то мливари се много натрупали, та и днес надали ще ли да втасат. Ми рече Чичо Петър. А, значи Саминка си дома. Само здравче на камъче. Уж дружки щяха да идват да ме викат да идем да накърмим телците в гората, пък и те не дойдоха. И аз си нямам кърмило. Ще ли ми дадеш едно кринче? Като си дойдат нашите, ще ти го върна. За тебе, що ме тотке, и шапката от главата си давам. Хо-хо! Че ти вече си я дал? Нали виждаш, че си гологлав? Ето я, тук е до дравника. Свалих я, че ме хвърли в огън, като те видях. Ху-ху! Ела да те полея с кофата тогава. Остави шегата. А вземи съд и ела си гребни кърмило, че аз ще излизам скоро. Причеса се тотка, приглади се, нареди плитка до плитка, завъртя две колелета червило на бузите, колкото две петолевки, излезе, стрелна очи надолу и нагоре по глухата улица и забърза към Павлеве. Върви и тресе набита снага, а буйните й гърди рипкат под ризата като малки прасенца в торба. Боса, въздръгнала тънка пола под колене, уж ситно-ситни, а земята се люлее под нея. Спря и нито почука, нито повика, само ключалката изчатка
и пак се след нея затвори. Възправен на пруста, счупил ръце на тънка половина, сирак Павле, дето колкото китки е взел от момите и колкото сопи е ял гърбът му от бащите им, не може и даскал Петко им улови сметката, се хили и белите му зъби лъскат на слънце като елмазени. Гледай ти, късмет! Так му притегнах колата и се канех на лов тая вечер да ида, а то кошута сама ми дойде, по бял ден вкъщи. Охо, кошута, ами, цяла мецана. Каквото щеш го речи, ама едър лов и толкос. Стига, стига си бил ще ги с мене. Ами, напълни ми кринчето, че бързам. Кърмилото е под сушната зад хамбара. Отвори и се вземи колкото ти трябва. Ами, в чужда къща. Как тъй? За чужда ли смяташ моята къща? Оле, бат Павле, жив да си ми. Сипни ми пък. Аз ще чакам тук до стълбата. Та беше вино и ракия да ти сипна колкото щеш, ама с кърмило ръце си не праша. Влез де, вземи си. Ами ако нещо открадна? Цялата къща с мене заедно да дигнеш тотке. Пак ти е простено. Сипни ми бе, бат Павле, колко си лош. Ей сега дружките ми ще викнат от дома. Павли завърза някаква ремачка на чантата, потрива се и сякаш не я чува. Боже, лош човек! И аз ще ида да си взема самичка, ама ако ти се не разсърдя, тъй да знаеш, сърдита съм. Що ми ма сръдня и аз тогава ще дойда с тебе. Нещата! Аз сама ще ида. Мръщи се ущотка и свива чевръсто зад хамбара. Не сварила прага да пристъпи и Павли влазя след нея. Олеле, бат Павле, какво правиш? Тотке, изгоро, луда си, тотке и палава, ала си само на думи. Помниш ли преди да си ожениш? Устайки никога ме под сторията посегнах, а ти писна и събрахме цялата седянка. Все тъй ти стрелкат очите, все още по тебе лудуват момците и все тъй не пискаш и викаш, когато някой посегне. Една жилеста ръка я вкопча като колан през кръста. Опряна с гръб стената, с отметната глава в срани, цяла премалняла, тотка едва прошепва. Олеле, бат Павле, не викам вече, не пискам. Де оня глас момински? Де оня глас? Кринчето падна от ръцете й. Търкулна се въгъла, залюля се на едно място като пияно, залюля се и се захлупи по очи. Благодаря ви, надявам се този прекрасен разказ да е предизвикал, пробудил усмивката по лицата ви. Инак аз съм тук, заповядайте по всяко време. Почти всеки ден ще ви чета по нещо. А до тогава бъдете много здрави, щастливи и успешни през остатъка от деня и от живота си. Чао!